За втора поредна година екипът на Networks България раздаде много подаръци по повод 1 юни, Международният ден на детето. Инициативата обхвана всички населени места, в които телекомуникационният оператор има изградена мрежа. Малките русенчета бяха заредени с много усмивки и положителни емоции. Децата са изключително доволни, изключително щастливи и ние с огромна радост вършим това, което правим. Networks България има и специална оферта за своите клиенти и техните деца. Вече започваме да предлагаме ваучери за един сайт Kidamom. Мога да покажа, това е детски сайт с преведени на български детски филмчета. Изключително на мен поне ми е полезен вкъщи с детето, защото всичките интересни филмчета най-гледани са концентрирани на едно място. Телекомуникационният оператор не подмина и мълчуганите от комплекса за социални услуги за деца и семейства. И за тях екипът на Networks България беше подготвил вкусни изненади. Цялата наша работа е свързана с това да правим все повече и повече деца истински щастливи, в иначе не е радостния им живот, така че щом е за децата винаги има смисъл от това, което правим за тях. Екипът на комплекса изказа своите благодарности на Networks България за раздадените лакомства на децата.